请上。Machen Sie mal keine Maus. If you want to jump over, check it out, let's go check it out. Check it out, let's go check it out. Ама аз викам да пробвам още две обиколки и тогава ще си играй да спи да се. Да свършим. Не, не за игра. Чува за игра. А? Студено. А? Не тебе не ти е студено. Студено, ако седиш на едно място студено. Ева при мен. Студено на вън. Я пробвай до мама. Аз пробвам до тук. Да хванеш барс при мама. Да. Мама, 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 мама. Хе-хе-хе-хе. Мама.